Ако сте работили в България и в Испания или познавате някой, който е работил, този клип може да ви спести месеци чакане, грешки в документите и дори загубена пенсия. Много българи в Испания мислят, че стажът им се губи. Други чакат с години, защото не знаят какво точно да подадат. А трети пропускат важни срокове и пенсията им спира. Днес ще ви обясня ясно и просто как се сумира стажа между двете държави, какви документи са нужни и как да не допуснете най-честите грешки. Без сложни юридически думи, само практични стъпки. Започваме. Това е практическо ръководство за пенсия от Испания и България. Кратък гид как да сумирате стажа си и да минете през европейските процедури без излишни нерви. Първото важно нещо, в Европейския съюз има два основни регламента. Регламент 883 от 2004 казва, когато работите в няколко държави, правата ви не се губят. Регламент 987 от 2009 година пък урежда институциите НОИ България и INCC в Испания. Си обменят информация. Това става чрез електронни формуляри. Вие не трябва да бягате от офис до офис. Те говорят помежду си. Сега конкретно за Испания. Ако имате 38 или повече години стаж, можете да се пенсионирате на 65 години. Ако стажът ви е по-малко, възрастта е 66 години и 10 месеца. Запомнете тези две числа. Те са ключови. За да получите испанска пенсия, трябва да изпълните три условия. Първо, 15 години общ осигурителен стаж в Европейския съюз. Второ, поне 2 години от тях да са в последните 15 години преди пенсионирането. Трето, поне един пълен месец платен стаж в самата Испания. Дори един месец е достатъчен, за да ви се признаят испанската част. Сега за България. За жените през 2026 изискването е 62 години и 4 месеца възраст. Плюс 36 години и 8 месеца осигурителен стаж. Ако имате испански стаж, той се брои и помага да достигнете тези години. За мъжете, за България, условията са по-високи. 64 години и 7 месеца възраст и 39 години и 8 месеца стаж. Отново испанския стаж се сумира и може да ви спаси липсващите години. Непълен стаж. Ако нямате пълния стаж, има резервен вариант. На 67 години и за жени и за мъже може да получите пенсия. Стига да имате поне 15 години действителен осигурителен стаж. Това е важна вратичка за много хора. Сумиране на стаж. Най-важното. Ако нямате достатъчно стаж само в една държава, стажът от всички страни в Европейския съюз се събира. Пример, 8 години в България плюс 7 години в Испания равно на 15 години. И двете държави могат да ви отпуснат пенсия, всяка за своите години. Това се нарича принцип на сумиране. Как се изчислява? Има два начина на изчисление. Самостоятелна пенсия, когато имате достатъчно стаж само в една държава, тогава се прилагат нейните правила. Пропорционална пенсия, когато стажа се сумира. Всяка държава плаща само за годините, които сте работили при нея. Това е най-честият случай за хората с труд в двете страни. Какви документи ви трябват от Испания? Вида лаборал. Това е справката за целия ви трудов живот. Документ за самоличност, ДНИ или паспорт, данни за осигурителния ви доход по години и банков документ СИБАН. Без вида лаборал почти нищо не мърда. Вземете я възможно най-рано. Български документи от българската страна
вземете оригинална трудова книжка, удостоверения УП1, УП2, УП3 и ако имате диплома, военна книжка или документи за отглеждане на деца. Съберете всичко предварително. Липсващите периоди после отнемат месеци. Трите най-важни европейски формуляра, които институциите си разменят, са П5000, сертификат за осигурителни периоди, П6000, окончателно решение за пенсията, П2000, служебния обмен между НОИ и АНСС. Вие ги виждате рядко, но те движат целият процес. Подаване от Испания. Ако сте в Испания, отивате в офис на ИНСС и подавате онлайн чрез СЕДА електроника. Използвате клаве или цифров сертификат. ИНСС служебно изпраща искането до НОИ в България. Не е нужно вие да пращате нищо до България. Подаване от България. Ако сте в България, отивате в териториалното поделение на НОИ по постоянен адрес. Подавате заявление за пенсия по европейските регламенти. НОИ служебно изисква испанския стаж от ИНСС. Отново институциите си вършат работата помежду си. Много важно. Декларация за живот. Ако живеете извън държавата, която ви плаща пенсията, трябва всяка година да подавате декларация, че сте жив. За испанската пенсия обикновено срокът е до 31 март. Заверява се в консулството при нотариус или от официален местен орган. Ако пропуснете срока, пенсията временно спира. Не го подценявайте. Често допускани грешки. 3 грешки, които виждам постоянно. Първо, различни имена. В България имаме 3 имена, в Испания често липсва бащиното. Това създава проблеми при съвпадението на данни. Втора, липсващи периоди във вида лаборал. Проверете я внимателно преди да подадете. Третата, закъснение с ФД вида. Пропуснат срок, спряна пенсия, докато не я подадете. Колко време отнема целият процес? Подготовка на документи 1-2 месеца преди възрастта за пенсиониране. Подаване на заявлението месец 0. Служебен обмен между институциите от 4 до 8 месеца. Окончателно решение и първо плащане обикновено 6 до 12 месеца, понякога повече. Започнете на време. Не чакайте последния момент. Полезни телефони и сайтове НОИ България и телефон 0700 14 802, Seguridad Social, Испания, за заверка в ЕД-вида в консулствата в Мадрид, Барселона, Валенсия. Запишете ги. Пенсионирането в Европейския съюз е ваше право. То не е милост. То е резултат от вашия труд и осигуровки. Ако този клип ви беше полезен, абонирайте се за канала. Натиснете звънчето за известия, за да не пропускате следващите практически видеа. Пишете в коментарите от коя държава гледате и на какъв етап сте с пенсията. Ще се опитам да ви отговоря. Благодаря ви, че гледахте до края. Пазете здравето си и не се отказвайте от това, което ви се полага. До скоро!